Днес ще ви покажа нещо чудесно за дългите почивни сутрини в леглото и още по-дългите вечери, когато всеки кът от дома ви е пълен с гости. Един спален комплект, на който всички ще завиждат, а само вие ще му се наслаждавате. Това е един от най-луксозните ни комплекти. Покривалото за легло е украсено с ръчно шита бродерия и е с размер 250 на 260 см. Със същата ръчна бродерия са обшити и двете кълъвки за възглавници. Те са с размер 60 на 80. Чаршафа и другите две кълъвки са памучни, меки и много успокояващи по време на сън. Чаршафа е с размер 240 на 250, а кълъвките 50 на 70 см. Всичко в комплекта е изработено от 100% фин памук, като от едната страна той е подобен на рипсано кадифе, а от другата е изключително мек рамфорс. Комплектът е подходящ както за двойно легло, така и за големите спални. Комплектите се предлагат с различни видове бродерия и разнообразие от цветове. За поръчки може да ни пишете на Viber в коментарите или да поръчате директно на нашия сайт orienthome.org. А ако искате да видите как изглеждат върху легло някои от другите бродерии и цветове, пишете ми в коментарите.